Стево Пендаровски не ја гледа или намерно затвора очи пред реалноста. Шефот на државата на неколку месеци пред крајот на својот мандат вели дека Бугарија веќе немала политичка сила за нови блокади, а од официјална Софија стигнаа сосем спротивни пораки, ги испрати директно бугарската министерка за надворешни работи и идна премиерка Марија Габриел и порача дека работата нема да заврши само со уставните измени. Не са само конституционните промени, а и договор за добросъседство и двата протокола. Ние имаме три взаимосвързани инструмента, които са част от така наречения компромис от юли 2022. Истината е, че направихме две технически срещи, едната през юли месец в София, едната през октомври месец в Скопие и за съжаление отбелязваме, че напредък по тях няма. Ние сме държавата членка на Европейския съюз и като държава членка със своите изисквания към Република Северна Македония казваме, че когато искаш да си член на Европейския съюз, трябва да изпълняваш задълженията, които ти самия си поел. И додека македонските представници од власта како на лента повторуваат дека уште уставните измени да ги направиме и влегуваме во ЕУ, Бугарија повторува дека се што сме подпишале ќе мора да исполниме и пред три месеци тоа ни го порача токму Габриел. Бугарија ќе продолжи многу јасно да устоява својата позиција, да напомня, че ние заставаме за това да бъдат изпълнени всички условия, свързани с компромиса от юли 2022 година. Ясно да се противопоставим на опитите за фалшива информация и дезинформация, че България има нови условия. И междувременно много ясно да си отстояваме своите език, култура, идентичност. Инаку бугарскиот парламент на денот на своето разпуштање пред две години изгласа декларација со која покрај условите кои ги имавме предходно, добивме и нови, а поврзани најмногу со историјата. Отхврля неверните и манипулативни тврдения за българското минало в обществото, в общественото и политическото пространство на Република Северна Македония и ги приема като целенасочено насаждане на омраза срещу България и българите. Точка 8. Подчертава, че защитата на правата на българските граждани и гражданите с българско самосъзнание в Северна Македония трябва да се гарантира и чрез пълноценното използване на инструментите, залегнали в преговорната рамка, утвърдена от Европейския съюз и с решение на 47-то Народно събрание от 25 юни 2022 година. Инаку најпроблематични делови во бугарско-македонските односи се историските прашања каде Бугарија се обидува да удри директно врз македонскиот идентитет, односно не сака да го признае македонскиот јазик, а барат и да признаеме дека илинденските херои во прв ред Гоце Делчев биле бугари.